Че тя в коритото. Да. Да, че се опитва да те снима от там, обаче. Става ли? Става, става. Виж? Е, тя не може да види така. Дай го тук. А, чува ли се? Ама сте го поизпълнили, спортния екип? Какво? Казвам, че сте го поизпълнили, спортния екип. Да. Ох, чакай. Отрали са, отрали са, сега ще ремиш. Няма, той е абсолютно непокист. Дай му да спи, гледай го. Нека, нека. И с тези ноздрички. Готов е за спал вече. Алекс! Алекс! Алекс, виж кой ти вика. Александър! Виж кой ти вика там. Чичо Джордж. Чичо му. Отвори му ти. Слуша обаче. Слушай. Ре? Не, виж от бачи. Мига, мига. Але. Еми по-голяма определено. Е, пораства, пораства. He looks like you, Maya, now. Така ли? Като кой? Като Алекс? Сега като теб. Няма спасение. Джордж, да не закъснеш за работа. Не, не, сега... Той току-що се... Не, не, той току-що се...